голяма излагация, нали? Да, бихаме с лекота. Нали, нали, както ви казах, съм бот. Не знам да играя, честно. Долу-горе само. Пък и с това по причина, защото почвам в инстант сървъра. Трябва да се започне от началото и трябва да има много практика. Мършавата ми котка е слаба. Сменям я. А така. Ако искате ви от мене, кости са станали там. Аз не приемам да я... Няма се излагам пред Вибох сега. Не, че ме гледат много хора, ама... Сега ще отидем тук, на едно от любимите места. Сега любимото ми, защото почти не знам местата. Това място е доста забавно. Не обръщайте внимание, просто още не е заредило. Това е нещо като голяма клетка, която... Ето, това са враговете. Сега бие един, ще ме убият всичките. Сега ще бягам 5 латка. Латка. Ето как ме гонят. Нас отивам пред той големия. Това беше грешка от негова страна. И се гепам от тук всичко. Охо. Алианс, който го убиха преди мен. Това беше странно. До сега не съм виждал духа на Алиансите. Вау, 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 ужас. Миргам. Така да аз... Еми, това беше Вивокс. Да, съжалявам, че не качах клипчета, но бех на сило. Трябва да се надявам на сило да имам интернет там, да мога да качвам. И бай-бай.